Тази книга не е просто история, тя не е просто разказ за промяната на една героиня. Тази книга е трансформация. Тя е форма на трансформанс, преживяване, което докосва и променя. Прочети я безплатно тук, OCHEES и www.amazon.com DPB0FP3FNWFQ. Книгата е двуезична, за да достигне и до българската публика. Молбата ми, прочетете я. Споделете впечатленията си и кажете, подейства ли и на вас трансформансът. Gespräch mit Gott, eine spirituelle Reise zu innerem Frieden und Liebe, ein Weg zurück zu dir selbst. Zara Bassel, Kindle Unlimited, The Transformance.